Здравейте хора, казвам се Краси, добре дошли на новото ми видео на българския канал. Не е The Journey, както знаете до сега качих толкова много The Journey-та, но днеска имаме нещо по-различно. Днеска ще играем едно мачле с Христо. Със сигурност знаете Христо, той е, по мое мнение, най-известният български играч на FIFA в момента. Най-гледания в YouTube, прави невероятни клипове, аз лично го следя от няколко години. И затова реших да си направя български канал. Една от причините беше той. Здрасти Христо, кажи здрасти на моите сабскрайбърчетата. О, играчи, какво става? Да, това е много известна фраза от него, казва почти във всяко видео или във всяко видео. Така хора, днес какво ще правим? Между другото ще му оставя линк към канала долу в описанието. Със сигурност трябва да го проверите, няма да се отчаите спокойно. Много яки клипове прави, вижте го. Какво ще правим днеска? Ние вече между другото играхме едно мачле за неговия канал. Също долу в описанието ще оставя линк. Много яко се получи мачлето, малко го научи как да се цъка FIFA, така да кажа. Ама и той имаше и гол вкара, и градички удари, така че много интересен матч, трябва да го гледате. Та хора, днес какво правим? Ще направим едно head-to-head мачле. По-нататък ще играем Ultimate Team, да съберем малко coins първо, така да го кажа. И днес ще направим едно head-to-head мачле с него. Христо, кой ще използваш? Ми кажи. Ами, май пак със сърцето си или с някакъв... Със сърцето си играй. Аз ще играя със сърцето си, с ръцете си, защото той под сърцето си има предвид, че играе с Юнайтед, аз под моето сърце имам предвид, че играе с Реал Мадрид. За ръцете си имам предвид просто, че Реал просто са най-добрите в играта, ама айде да не играе два пъти с Реал Мадрид, ще играе с Барса. Аз ще играя с България. Добре, ай, че си България, пък аз съм... Не, бе, сега не трябва България да пада. Да, добре, хубаво. Аз ще съм противниците им в следващия матч. Ами хора, малка промяна няма да е с Юнайтед, реши с Байер Мюних да играе, защото иска малко по-добър отбор да избере. Юнайтед не са лоши като цяло, Ибра Кадабра е доста мощен, ама като цяло не ми харесват Юнайтед. О, ти си готов, по-бързо свършявно си понаучил кастумката. По-лесничко я прави сега. С неймърчето да видим какви финтове ще направим. Мен Боатенг ми пусна, бат. Как успява? Ето това беше силен пас. Оп. Тук ма хвана. Не! Тук ме подаряваш направо и Суарес няма как да изтърве. Видя ли бе? Трябваше да влезете. Помпи всички копчета. Доспали! Не, засада. Ко викаш помпи всички копчета, па дано да спасиш. Не, да. Какво прави то? Видя ли го? Ако беше хванал, дали ще има фрики? Не дават. Не са го въвели още в играта. Айде, ние сте втори опит. Тосно е така нинджа. Още преди да съм бил топката, той вече се покрил далечния. Чакай да успокоя аз играта. Къв гол ще си вкараш, така ще да успокоиш, че... Айде, Месията. Меси слабист. Да умеси питката. Какви са тези удари от мен? Минах си по полето. Още не си минал от центъра. Айде, мина го. Време е за първата атака. Добре за сега. И... ще стигнеш ли? Малко. Shit, fucking shit. Броя го като 100% положение. Браво бе, Салба. Алба бе, аз па Алба. Момчити. То сте 5 звезди. Той не че означава, че знаеш 5 звезди скиловите, ама аз да ти кажа. Нали ма пита? Добре беше. Добре беше. Много съм доволен от себе си. И за сега си супер, не че нещо... го пак! Що се урочаса? Прите! И... задна ножица. Айде, Роберто. И какво отнемане? Меси. Спидбуст. Чакай, че пак тичах се стоя. Май беше малко по-такъв скил над гола, не го видях много добре. Много странен гол, ама както и да е, 0-0. Айде, Христо. Не. Ти ли го направи това, бе? Кой бе? Да знам. Да не си пуснал компютъра на World Class да играем с теб. Опа! Страхотно, ама Меси е много нисък да му давам... Как да му подам сега ще... Пеналти, реф.
Няма дуспичка, няма дуспичка. Сега ще вкараш някой лъкърски гол в последната минута и ще изравниш. Ето го. Защо предизвикам съдбата, бе? Аре, вратар! Пак не дай дуспа, добре беше. Няма да се получи, защото вратаря ми ще отиде. Точно той се получи, да. Чувам штракане. Много финтове следват. Не! Опа, Меси! То с Нойер и дуспа имаш там свету, май. Имаше, да. Аз си скрил, дуспичка имаше, ама що не ми я дари. В такива ситуации, знаеш какво става? Като играе с някой, он изтърва шанса, ама след той рефера му дава и дуспа. Ама срещу теб нещо няма късмет. Оп. Опа, кой е там, Пикето? Пикето. Добре, чакай. Не. Какво се опиташ да направиш, аз не мога предвида. Ето го шанса, ама... Не! Що не натиснах по-силно, бе? Ушта спънах 100 пъти, там ни падаш. Аз ще заложа на късмет. Ще заложа на късмета и Мюлер! Не, късмета не беше. Много мразя контратаки. Гледай сега какво се случва. Та ще е... Аре, бе, Немар. Стана. Супер гол ще е. Не, какъв беше то спазва? Гледай какво спира. И гледай колко поемане. Сега ако... Айде центрира вече. Няма, искам да вкарам с Видал. Биве! Това ако беше някой друг. Какво се случва там? Тук те издух. Виж как и топката гардирах. Хоп. Трябваше да го заложа да падне Нойер, ама не падна. Нищо. Дева. Я го видим пак. Контратак. Аз си спуснах си шанса и ти ми вкара. Как ги направи тия, бе? Така? Напреди аналога бързичко. Десния. Много бързичко. Хора, това беше края на матча. Както видяхте, труден матч. Доста задобря Христо след първия матч, защото в първия матч беше по-слабичък, ама като му дах няколко съвета за атакуване и защитаване, просто сега във втория наистина ме пресира доста добре. Не в моето наказателно поле, но в неговото със защитата доста малко положение пусна и браво Христо, доста съм доволен как цъка. Само 2-0 свърши матча. Сигурен съм, че ако играем още един матч по време на годината по някакво време, или ще е равен, или ще ме бие, или е хикс, или е 2 матча, тъй че мога да го играете. Хикс двойка. Хора, ако се забавлявахте с видеото, оставете палец нагоре, може да проверите неговия канал долу в описанието, също така може да гледате втория матч долу в описанието. Утре си продължаваме с джърнитата, защото то с Алекс Хънтър трябва да го правим 99 скил звезда. Това е от мене. Довиждане, до нови срещи. Христо, да кажеш нещо? Благодаря на Краси, че ме подготвя за тежкия живот на FIFA играч. И за световното, защото нали знаете, кога има световно в Англия след няколко месеца и трябва да има български представител. Откакто се занимавам аз така сериозно с YouTube, нямам време, така че Христо ще е новата българска звезда на FIFA. Това е, хора, до нови срещи. Чао! Чао!